По-добре да помоля Мила да прочете още 2-3 стихотворения и след това да му дам думата на него, а после ще играя ролята на човека, който ще ви носи микрофона, ако имате въпроси към него. Последните хубави дни. Имало го е последният хубав ден на за сега последната любовна история. Макар че ми се губи в паметта, пък и напред последната, който пък става все по-приятен с времето. Мисля, че сега задаващата се ще бъде истински последна, но да видим. Ще го има последният хубав ден за цялата земя, преди да я погълне разплутото слънце. И ми се струва, че за тази есен днес изтича един последен хубав ден. После идват студ, мъгли и влага, които не обичам чак толкова, макар че даже те си имат чар. Със сигурност ще има още много последни хубави дни на различни неща, на пролети, ваканции и срещи. Накрая ще дойде последният мой хубав ден. И твой, за съжаление. Но всичко това е добре. При толкова много хубави дни, вече няма значение кой от тях е последен. Гданск. Както го описваш този град, щеше на мен да ми хареса. Пък и винаги си доизмислям местата, за които говориш. Около думите ти расте брашлян. Обичам мисълта. Самата мисъл за тези стари, красиви градове на свободи и строги нрави под сребърното северно небе, където плажовете са от сиви камъни и вълните са спокойни и хладни, като съвестта на калвинистки пастор, където в по-ясен ден мога да си представя плаването до шведските земи и северния полюс. Има и такива градчета. Извинявам се. Свободни ханзейски градове с налягали в достойни пози каменни лъвове по площадите и с изненадани възрастни дами, които не помнят къде е морето. О, има толкова неща завършени. Такива градове малкият Нилс Холгерсон ги откупва от Божията немилост за по един Еленов гулден сам. За такива провинили се от гордост градове, кралиците на колене умоляват съпрузите си. И после благодарните общински съветници издигат скромни статуи с надпис на нашата спасителка. В тези градове бирата Бога ми е хубава. Оттам идват прости мъже с страхотни мустаци. Гледат с сиви очи, като морето, дето майките им са го забравили. Понякога променят света. Друго е. Сия не ходи в Русия. Не става дума за блестящо бъдеще. Не е въпрос на рок-н-рол и щастие. Не си говорим вече за изкуство. Нещата са съвсем обикновени. Годината е 39-та и лятото е толкова красиво и хората се женят, пият бира, умират, завещавайки имоти, които ще са прах след кратки седмици. Да, зная, че звучи като от филм и смахнато, съвсем като бълнуване. Но с пристъп се повтарят стари болести. Годината е пак 14-та, а август си отиде, идва есен, с коне, увиснали под телените мрежи. Но как се обяснява с прости думи, че плановете спешно се отлагат? Не бива да се ходи днес нататък. След месец-два изгубени са всички права и привилегии на гостите, защото е започнала истерия. Не сме го вярвали, дори сме се присмивали. По някакво шосе на край Естония ще минат камиони пълни с хора и някой ще звъни по телефоните, а друг ще чуе заповед от въздуха. Ще има и затишие с учтивости. И всеки чужд студент ще е съмнителен. Мирише на паспорти невалидни,
и визи, невъзможни за издаване, мирише на затворени гишета, на моля документи за проверка, на няма самолети за България. Смърди на нещо дяволски познато.